Нищичко не разбирам. Паскал, как е възможно Юджин да се жени за друга? Ако онова е бил последният ни разговор, защо не казах да? И не промълвих дори, пуснах го да си върви. Чувствата си аз прикривах, гордостта си толерирах. По-добре да замълча, пак отново ще сгреша. Любовта остана като стих, спомен тя е тих. Как бих могла да върна пак времето с него аз назад, да разреша в сърцето ми да се приюти. Тя дори не промълви, време ли не й дари. Можех ли да променя неща, така и не разбрах. Как бих могла да върна пак Времето с нея аз назад, всичко да почне